Днес ще продължим работата си от вчерашното упражнение, т.е. върху файла, Excel файла от 5 ноември. Днес ще разгледаме пивот таблици, subtotal, което означава таблици за обобщаване на данни. Ще видите какъв тип обобщаване прави единия вид таблица и какъв тип обобщаване прави другия вид таблица. Това са много полезни опции в Excel. Смятам, че ще ви бъдат много полезни, когато ги освоите и се научите да работите с тях. Ще си създадем диаграми и графики върху данните от обобщаваща таблица. Ще разгледаме варианти за протекция на Excel-ския документ. Така че можете да си отворите Excel файла или ако прецените, ако за вас е по-удобно, можете само да гледате на този етап. А когато си преглеждате повторно видеото, да си спирате и да ги правите поетапно, постепенно нещата, ако ви се струва, че тук темпото е твърде бързичко. В края на упражнението ще направим тест, малкия тест от 5 въпроса, а следващия час по график в упражненията на всяка една от групите ще бъде голямата контролна работа по Excel. Пак казвам, че за тази контролна работа, как ще протече точно, за да можете да спазите всяко едно изискване, аз ще ви изпратя инструкции по имейл. Вие ще си ги прочетете. Ако имате някакви въпроси, ще ми пишете. Сега ще споделя само Excel-ския документ, за да не става объркване между прозорците. Ще помоля само да ми дадете знак, че виждате споделения Excel-ски документ. Добре, благодаря на Калян. Първо ще си изпълним условие 5, да създадем пивот таблица на данните от шит основен. В нов шит, който да се казва пивот. В тази таблица да се извежда сумата на поръчаните артикули по клиенти, т.е. всеки клиент какви артикули си е поръчал, без да, ако Иван си е купувал 2 пъти мишки, то да не изписва 2 пъти в един по друг редове, че си е купил мишка, само на един ред да пише, че си е купил мишка, да бъде обобщено количеството и сумата, които е платил общо за мишки, така за всеки друг артикул. След това ще създадем пивот графика, която да показва данни за избран клиент. Добре, хайде първо да видим как се създава пивот таблица. Както казах, пивот таблицата служи за обобщаване на данни. За нас таблицата, в която са всички данни, е в шит основен от колона код на поръчка до края на клетките за колона сума. Това ни е табличката. Как се създава пивот таблица? Дори да не сте си маркирали таблицата на този етап, можете да изберете меню Insert. Ето тук ще видите Pivot Table. Excel автоматично ще маркира някаква област от клетки, когато отворите това панелче Pivot Table, но аз ви препоръчвам най-прецизно вие да си маркирате клетките от името на колоната код на поръчка до последната сума от таблица от колона сума. Много е важно
Първия ред, който бъде маркиран, да са имената на колоните. Да не са горни редове, които съдържат просто някакви данни, които за обобщаването не ни интересуват. Така че тук в поленцето Table Range си маркирате само таблицата от кодна поръчка в A3 до последната сума в колона L23. След което, тъй като сме казали да се създаде нов шит, ето тук остава маркирана опцията да се създаде пивот табличката в нов New Worksheet. Ако изберете опцията да се създаде в текущия, то трябва да кажете къде да се позиционира. Ако е в текущата страница, трябва да кажете на кои клетки да се позиционира. Но ние искаме, за да е в най-чистия вариант, да виждаме какво се случва, да бъде в нов шит. И оставяме маркирано New Worksheet. Така. Създаде ви се нов шит, който ще кликна два пъти и ще го преименувам Pivot. Така, дори мога да го прихвана и да го издърпам да бъде след Advanced Filter, за да знаем, че това е следващия подред шит, който сме създали. Сега, в този нов шит, ето тук се отразява пивот табличката, вие я виждате. Тук отдясно се отразяват имената на колоните и панелчета, в които можем да кажем какво да се случва с тези колони и с тези данни, как да ги общим. Вероятно ще ви се случи да кликне, когато се създадете пивот таблицата, без да искате да кликнете някъде отстрани и тук отдясно всичко да се скрие. Това не е грешка, просто вие сте излезли от пивот таблицата и за да се покаже това меню с данните, трябва да се кликнете вътре в пивот табличката, ето тук някъде, за да се покаже да се покажат пивот настройките. И да се върнем в условия, да видим какво трябваше да направим с тази пивот таблица. Така, да извежда сумата на поръчените артикули по клиенти. Така, връщам се тук, за да можем да групираме данните си по клиенти, т.е. да ги обобщим по клиенти. Хващам колонката клиент и я слагам като данни по редове в тази пивот таблица. Хващам и пускам в rows. Ето виждате как клиентите се обобщиха по редове. Ако сте направили някаква грешка, хванали сте без да искате някаква друга колона и сте я сложили тук, не ви трябва, просто хващате и изхвърляте навън по този начин, за да изчистите и доставите само данните, които ви трябват. Всичко е с опцията Drag and Drop. Хващаш, пускаш. Няма усложнения тук, както в предните часове, в които имахме да пишем формули. Така, за клиентите искаме още да обобщим какви артикули са си купували. Така че хващам име на артикул и го слагам под колонката клиент, пак по редове. И виждате, Ива Христова пише, че си е купувала мишка, смартфон, флашка. Иван купувал мишки, монитор, смартфон и така нататък за всеки клиент. Чудесно! Тук мога да си променя името на, вместо да пише Row Labels, нека да пише артикули по клиенти. За да е ясно какви данни сме обобщавали. Така. Искаме също така да получим сумите, които са платили клиентите за тези артикули. Отивам да намеря къде е сума. Ето я сумата и я пускам, забележете, в панелчето Values, което означава, че тук с тези суми ще се случва нещо. И вие виждате, тук пише Sum of сума. Ако пусна падащия списък ето така и избера Value Field Settings, тук виждате различни формулки, различни възможности. Тоест, ако
някъде е зададено: изведете максималната сума, която клиентите са платили за покупката на всеки един от артикулите, тогава ще изберете макс. Ако искаме общата сума, то ще има сума от сумата. Ако искаме колко на брой артикула са си купили или колко пъти са си правили поръчки, ще изберете count и така нататък, в зависимост от условието. Сега искаме сума от сумата за всеки артикул, така че остава сума в сума. И тук може да си го променим вместо да е сума в сума, да е обща сума. Което се оказва, че Ива е платила общо 4065 лева и 30 стотинки. Това дори мога да се го превърна в валута, за да изпише лева. Така. За мишки е платила, от тази сума е платила 22 лева и 80 стотинки за мишки, 3570 за смартфони и 4720 за флашки. И общата й сума, която е платила, е 4065 лева и 30 стотинки. Така, по този начин вие си правите обобщаване на данните от основната таблица и много нагледно изобразявате това, което искате да видите. Тук вместо Grand Total може да си го преименуваме на общо. Това са вече козметични настройки, не е нищо особено. Така, разбрахте ли как се създава пивот табличка и за какво служи? Има ли нужда отново да обясня? Да. Илина, последно разбрахме. Добре. Сега върху тази таблица искаме да си създадем пивот графика, която да показва данни за избран от нас клиент. Например, връщам се в пивот, чакайте да му сложим някакъв цвят да е ясно, че сме го обработили. Така. Връщам се в пивот, за да си създадем графика. В момента, в който сте вътре в пивот табличката, ако сте отвън, знаете, казахме, панелчето изчезва. Ако сте вътре, съответно и панелчето за настройка на данните в пивот таблицата и ето тук горе също светва едно допълнително меню за настройка на пивот таблицата. В противен случай тези менюта ги няма. Така, това допълнително Pivot Table Tools меню съдържа два панела. Analyze и Design. Тоест, ако искате да си променяте дизайна на Pivot табличката. Analyze съдържа в себе си различни варианти, в които можем да анализираме данните от обобщението. Ето тук имаме Pivot Chart. Айде да си създадем чрез Pivot Chart една паевидна, във вид на пай или тортичка, графика, в която да кажем да се виждат данните за клиентите. Така, избирам си някакъв вид на паевидната диаграма. Добра, един най-стандартна ще избера. Така, тук се появяват данни за много клиенти. Аз ще си избера само за един клиент да се покажат данните. И така отпадащия списък тук, който се оформил, ще си избера да се виждат данните само за Михаил. Размаркирам и оставям маркиран само Михаил. Така. Да, тук също се свиха, така че дали ще филтрирате от тук или от тук, няма никакво значение. Към момента все още нищо не разбираме, освен че са се появили данните само за Михаил. Ще кликна вътре в графиката, за да може да я обработим. Ето тук пак светва допълнително меню, отивам на дизайн и Quick Layout. Тук имате различни опции за това какво да се изобразява в графиката.
дали да има легенда, дали да се появяват процентни съотношения, дали да има някакви заглавия и така нататък. Аз ще избера да се появят ето това, и легендата, и процентните съотношения, и да има заглавие графиката. И малко ще я разширя, за да стане ясно какво прави тази графика. Така. Ето тук виждате, легендата показва. Михаил Димов в синичко е относителният дял на процентите, т.е. процент от сумата, която е платил за покупката на клавиатури. Ако Михаил Димов е платил общо 7225 лева и 20 стотинки, то 3% от тази сума е дал за покупката на клавиатури. Така се анализира. 25% от сумата е дал за покупката на монитори и 72% от цялата сума, която е платил, е дал за покупката на таблети. Ето тук, където виждате заглавието Total, тук ще си запишем нещо по-ясно, за да показва какво всъщност анализира тази таблица, тази графика. И можем да го кръстим относителен дял на покупките на Михаил. Ето така. Какъв дизайн ще прилагате, това няма никакво значение. Ако пък искате да се покаже относителния дял за всички клиенти, съответно тук ще си го оставите най-общо написано, така че да можете да се модифицирате тази графика. Сега ще махна филтъра, за да се покажат всички стойности. Да, графиката в момента не е много красива, но за да направим още нещо. Тъй като сега се сетих, че пропуснахме ето това условие, да има възможност да се извеждат данните и по дата, т.е. да се филтрират по дата. Връщам се в pivot таблицата, намирам къде е колонката дата на поръчка, къде са данните от датата на поръчка, хващам дата и го слагам в панелчето Filters. Така. Ето тук са се показали филтри по датата. Ако искаме да проверим на конкретна дата дали и какви поръчки са направени, например на 24 декември искам да разбера какви поръчки са направени. Ето виждате как се филтрират данните само за тази дата. Ще избера сега пак да се покажат всички. И това е всичко с pivot таблиците. Ако има нещо нужда да покажа отново. Добре, считам, че е ясно за pivot таблиците, може да продължим нататък. В шесто условие искаме да си дублираме данните от sheet основен. Така, тук ще правим обобщение на данните си чрез така наречения subtotal. Ето тук ще ви покажа в решението образеца какво трябва да получим. Имаме цялата таблица. Искаме да изведем информация за всеки клиент по-отделно, например. Например, за Ива искаме да изведем каква е максималната сума, която е платила и също така каква е общата сума, която е платила. И така за всеки клиент. Тоест, под името на всеки клиент да се покаже един обобщаващ ред
който да обобщава някакви данни, било то сумите, може да обобщите количествата, може да зададете някакъв брой. Това пак се задава като функция, която прецените, че следва да използвате. Така, хайде първо ще създам един нов шит и ще дублирам данните от шит основен. Този нов шит ще си кръстя subtotal. Така и ще го преместя ето тук, за да се знае, че е третата опция, по която сме работили в нов шит. Копирам си данните. Действително, тъй като тук има твърде много излишни данни, аз няма да копирам, няма да дублирам целия лист, както е по условие, а само ще си копирам ето тази област от клетки, ето до тук, тъй като това са данните, които ни трябват. От първи ред до 23 ред, и то само за таблицата, без страничните данни, така че тези клетки, тази област от клетки си я копирам и ще я поставя в новия шит. Дори последната колона не ни е нужна, но айде да остане, тя не ни пречи. Тази проверка няма да я правим с вас. Така. Сложихме си данните в най-чистия вид и сега вече можем да ги обобщим. И да видим какво е условието. Създайте subtotal така, че данните да се организират по нива, азбучно подредени по клиенти, където да се извежда сумата, общата сума за всеки клиент и максималната сума, която е платил всеки клиент. Тук ще групираме данните си по клиенти, т.е. ще обобщаваме по клиенти. И в това се състои разковничето на subtotal, на работата с subtotal, че данните, по които ще обобщавате, трябва да бъдат сортирани азбучно или възходящо или нисходящо. Просто трябва да бъдат сортирани, за да могат да се групират. И това го запомнете. Всеки път, когато се налага да правите subtotal, критерия, по който трябва да обобщавате данните си, по който трябва да групирате, трябва да бъде сортиран. Ако искате, го запомнете, че азбучно трябва да бъдат сортирани данните. Няма в противен случай да ви се получи subtotal, няма да се получи групирането. Така че в тази нова табличка, която си копирахме в Sheet Subtotal, аз ще сложа един филтър и ще си сортирам данните за клиентите. Клиент да бъде сортирано азбучно. Ето така, че да ви се групират данните. Пак казвам, ако не си ги сортирате, няма да ви се получи subtotal. Искаме за всеки един клиент да се получи отдолу, да се покаже обобщаващ ред, при който намираме максималната сума, която е платил. Хайде първо да си извикаме за максималната сума. Отново, както при пивот, така и тук, трябва да си маркирате табличката от името на колоните до долу. След като е маркирана цялата таблица, отивате в Insert, извинявайте, в меню Data и ето тук накрая имате Subtotal. Избирате Subtotal. След като сме си маркирали имената на колоните, те се показват тук, като елемент или като критерий, по който можем да групираме. Целта е да групираме по клиенти, така че тук избирам клиент и да покажем сума, т.е. извинявайте максималната, да покажем максималната сума. Махам отметките, където са поставени върху колони, които не ни трябват, и поставям отметката на сума. Групирам по клиент
и извеждам максималната сума. Така и потвърждаваме. Ето вижте как се появява един обобщаващ ред, който показва коя е максималната сума, която е платил всеки един клиент. Тези данни могат да се свиват и разгъват, именно затова се наричат subtotal редове, обобщаващи редове, тъй като на екрана в крайна сметка можете да оставите само обобщаващата информация. Искаме да се покаже още един обобщаващ ред за всеки клиент, където да се изведе общата сума, т.е. сума от сумата, да се сумира колко е платил всеки клиент и отдолу да се покаже. Пак си маркирам табличката. В меню Data извикваме пак Subtotal. Групировката отново е по клиент, но извеждаме този път сума от сумата. И забележете, за да не се замести текущия обобщаващ ред с максималната сума, а да се покаже още един втори ред, трябва да махнем отметката Replaced Current Subtotal. Тъй като това означава, тази отметка след като е поставена, означава, че текущото обобщаване, което правим сега, ще замести старото обобщаване. Затова, ако искаме още един обобщаващ ред с сума от сумата, махаме отметката за заместване на съществуващия subtotal. Така и виждате как се появява още един ред, който ви изчислява цялата сумичка за всеки клиент. Разбрахте ли как работи subtotal? Добре, повтарям. Само да изчистя текущия. Така. За да направите обобщаване на данните, нашите данни се намират в шит основен. Маркирате си само данните в табличката от първи ред до 23 ред, тъй като надолу данните, които са извън тази таблица, не са ни необходими за обобщаването и те ще пречат, ако тръгнем да обобщаваме с тях. Маркирате си от първи до 23 ред до колона M данните, т.е. само тези, които са на направените поръчки, без никакви други функции. Слагате си данните в един нов шит, който шит можете да си кръстите subtotal, можете и да го оставите без да има наименование. Тук, за да се получи обобщаването, ние искаме да обобщим данните по клиенти, да покажат максималната сума, която всеки клиент е платил. Тъй като ще обобщаваме по клиенти, много е важно да сортирате данните си азбучно, така че в случая трябва да се сортирате данните за клиенти, клиентите ви да бъдат подредени по азбучен ред, за да може да се получи обобщаването или да се направи групирането. Това всъщност е най-основният момент в работата с subtotal функция. Да си групирате данните, да си сортирате критерия, по който ще обобщавате. След като сте си сортирали клиентите, например, тъй като ще обобщаваме по клиенти, маркирате си само от имената на колоните додолу таблицата, така, от 3 ред до 23, маркирате си цялата табличка. Имената на колоните са важни, за да разбере subtotal кои заглавия да чете. И след като сте ги маркирали,
отивате в меню Data, Subtotal, избирате първо по кой елемент ще групирате. Ние ще групираме по клиент. Сортирали сме си клиентите, така че ще групираме по клиент. След като групираме по клиент, искаме за всеки клиент да се изобрази максималната сума. Избирам си Max и поставям отметка на сума за всеки клиент. И потвърждаваме. По този начин се получава обобщаващ ред за всеки клиент, за да изпише каква е максималната сума, която е платил. Ако се вгледате в данните, ще видите каква е че това е всъщност максималната сума, която всеки клиент е платил. Искаме да се изведе още един обобщаващ ред, който да извежда сума от сумата, която е платил всеки клиент. Отново си маркирам имената на колоните, долу, докъдето имаме данни в таблицата. Извиквам Subtotal. Обобщаваме по клиент, както казахме. И този път искаме да се изобрази сума от сумата. Така че да изчисли сума от сумата. Махаме отметката. Ако има отметка на Replace, махаме я, за да се покаже втори сумиращ ред, да не се замести текущия ред, който е изобразен на максималната сума. И потвърждаваме. По този начин се показва втори сумиращ ред, който показва всеки клиент каква е общата сума, която е платил за поръчките си. Сега стана ли ясно? Чудесно. Сега ще направя още едно упражнение с Subtotal. Пак ще си създам един нов шит, в който ще си сложа данните. Този път вие ще ми казвате какво трябва да направя. Само чуйте какво е условието. Искаме да се изведе... само секунда да помисля кое ще е най-лесно и най-логично за вас, за да го разберете. Добре. Искаме да се групират данните по артикули, по име на артикул. И за всеки артикул да се изпише минималната цена с ДДС, която е платена. За всеки артикул да се изпише минималната цена с ДДС, която е платена от клиентите. Кажете ми първо какво трябва да направя, за да можем да групираме данните си по артикули. Можете и микрофона да си включите, ако искате да вземете думата и да кажете как, тъй като в чата става малко бавничко писането. Искам да групирам данните, да се изведе минималната цена с ДДС, която е платена за всеки вид артикул. Тоест да групираме по артикули. Хайде Калуян да каже.
Добре, Илина казва, първо трябва да добавим филтър. Маркирам си имената на колоните и слагам един филтър. После хайде, престрашите се, следващия път имате контролна работа, аз няма да ви казвам. Ами, за да си групираме данните, преди да извикате subtotal, ето тук е основният момент, че трябва да си групирате данните, т.е. трябва да се сортирате информацията по критерия, по който ще правите групирането. Аз доста сложно се изразих, но ако искаме да получим данни за артикулите, т.е. да правим някакво обобщаване за артикулите, първо трябва да си ги сортирате азбучно. Т.е. самите артикули, име на артикул трябва да ви бъдат сортирани азбучно, за да могат да се групират, да станат едно до друго редчетата, в които има направени поръчки на еднакъв вид артикул, преди да направите групирането или обобщаването. И чак тогава си маркираме табличката от имената на колоните, т.е. от ред 3 надолу. И, както казва Айлин, чак на този етап идва момента, в който се викаме от менюто Data Subtotal. Тук какво да избера в първото поле at each change in, т.е. по кой елемент ще групираме, какво трябва да избера. Какво да избера тук? Избирам име на артикул, защото по име на артикул ще групираме. Искам да се изведе за всеки артикул минималната цена с ДДС, която е платена от клиентите за покупката на този артикул. Минималната цена с ДДС маркирам и махам отметката на другите колони, в случай, че някъде се е поставила изкуствено. Така и потвърждаваме. Виждате как се появява един обобщаващ ред, който казва, че е изведен някакъв минимум, например за клавиатурите. Какъв е минимума? Ами ето тук да го пиша, че е изведена минималната цена с ДДС, която е платена за този артикул. Съответно за лаптопите минималната цена с ДДС, която е платена е 2880. И така за всеки артикул. Ако пък искаме да разберем какво е общото количество на всеки от артикулите, на всеки вид артикул, което е купувано, т.е. ако искаме да разберем колко общо клавиатури са продадени, ами пак ще си извикам subtotal. Отново по име на артикул ще групираме и искам да разбера колко, махам цена с ДДС, искам да разбера
колко общо като количество е поръчан от всеки вид артикул. И си избирам сум, т.е. да се сумират количествата, които са поръчани. И ето виждате как се показва. 29 клавиатури са поръчани общо. 17 лаптопа са поръчани и така нататък. Ако искате двата реда да ви се покажат, т.е. да не ви се замества резултата, ако искате да не ви се замества резултата, а да имате два обобщаващи реда, просто махате отметката на Replace. И виждате как се показват и двата реда. Единия показва сума за количествата, другия показва минимум за цената с ДДС. Добре. Сега, как се защитават данните в Excel? Първо ще покажа как можете, ако имате твърде много данни, и когато скролирате надолу или настрани, да не ви се скриват имената на колоните, а да се скриват, да скролират само данните вътре в таблицата. Тоест, дори да отидете надолу, да знаете, че това е колона дата на поръчка. Да знаете, че тези стойности тук означават съответно количество, единична цена и така нататък. Да видим в Office пакет 2019, къде се намираше тази опция. Намира се в меню View и се нарича Freeze, замразяване на редове или на колони. Съответно, първата опция, както виждате тук като маркировка, може да ви замрази реда и колоната, редовете нагоре от клетката, на която сте стъпили. Например, мога да стъпя тук на ето тази клетка. Или айде тази да е, само горните редове да се замразят. Тоест всичко над тази клетка, на която съм стъпила, която е маркирана, и в ляво от нея ще бъде замразено и когато се скролира, те няма да се скриват тези редове. Или пък само първия ред да бъде замразен, или пък само първата колона. В случая аз искам да се замразят ето тези първите три реда, целите, никога да не се скриват, когато скролираме надолу. Така че ще стъпя на клетка А4 и ще избера първата опция Freeze. И от тук нататък, след като сте я избрали, да видим. Добре, съответно изглежда трябва да сте стъпили на B. На колонката B, да не е първата колонка, а втората, тъй като показва, че трябва да се замрази всичко над тази клетка и всичко вляво на клетката. В момента, в който стъпя на B4 и избера
първата опция Freeze. В момента, в който вече започне да скролираме надолу, виждате как първите редове остават замразени и всеки път ще виждате какви са данните, които работите. И съответно, ако искате да го изключите като опция, пак избирате Unfreeze Path. Добре. Съответно, ако искате да си защитите шитовете, за да не бъдат, ако пращате файла на някой, да не може този някой да редактира вътре в файла ви, а само да чете, начинът е да изберете десен бутон Protect Sheet. Това е за целия шит. Тук виждате, има възможност да си поставите парола. Изрично казвам, не слагайте пароли, докато се учите върху Excel, не слагайте пароли, които ще забравите. Тъй като това означава, че шита ви ще се заключи и няма да можете да го отключите. Тук, ако поставите някаква паролка, например, я да видим каква парола да ви сложа. Ще ви сложа една парола, която Excel. Така, тук можете да изберете какво да се заключи. Имате различни опции. Дали да заключите клетките, всичките клетки, които сте избрали, маркирали, дали форматите да заключите, дали да не се изтриват редове. Тоест, имате абсолютен контрол. Потвърждавам паролата. Така. Сега, ако се опитам да изтрия някакви данни от таблицата или от шита, след като е заключен, Excel ще ви каже, че трябва да въведете парола, за да отключите първо шита, тъй като той вече е заключен. Ако кликнете върху дадена клетка, ще видите каква е формулата, която е използвана, но няма да можете да променяте нищо. За да можете да променяте, пак избирате десен бутон Unprotect Sheet, въвеждате си паролата. И си отключвате документа. По този начин вече ще можете да нанасяте корекции, да триете, да пишете и така нататък. Така и с това изчерпваме всичко, което ще вземаме като материал в Excel. От тук нататък вие можете да ми задавате въпроси, ако нещо не сте разбрали от предното упражнение, от днешното упражнение, да питате, изключвам записа.